Здравейте, тиктокаджи, здравейте колегоречи, здравейте и вие сметкаджи. Хайде, дай днешното видео да е за цената на горивата в Германия. Има много споделяне в Facebook групите и в тиктока, че цената на дизела в Германия е стигнала 2,50. Че чак и снимки има. Аз си викам, че тези снимки може и да са от таковата. От бензиностанциите по автобаните. Нормално по бензиностанциите на автобана 40-50 цента е по-скъпо от нормалните бензиностанции. А ако искаш да зареждаш по-евтино в Германия, трябва да се отбиеш в Autohof. Това го има почти в цяла Германия. Като видиш табела Autohof, слизаш от автобана, на 500-600 метра най-далеч максимум от автобана си има бензиностанции Autohof с ресторанти туй. Там цената на горивата е като при нормалните бензиностанции. Иначе директно когато зареждаш на автобана, те друсат с 40-50 цента повече. Сега аз не вярвам цената на дизела да е стигнала 2,50 в Германия. Иначе от началото на войната не съм се отбивал по бензиностанции. Онзи ден само минах покрай една и цената беше евро 95. Обаче това беше първият или вторият ден след началото на войната. Дай да идем да видим сега каква е цената на дизела. Ще минем през две бензиностанции. Дай да ти покажа първо в Авея колко е. Авива. Аз забравих имената на бензиностанциите, де. 2 евро и 3. Я шамари. Бензина е евро 93. Видя ли какво става дизела надмина бензина пак? Камон. 2 евро и 3. Горе-долу и толкова очаквах аз. Трябваше да си заредя колата преди седмица. Няма. И горбетчета няма гориво. Ще зареждаме от 2 евро. Лампичката на мотора не дай го гледа. То си свети от 5 години насам. Сега ще минем покрай Арал. Там 5-6 цента може да е по-скъпо от тази. Там може да е 2 евро и 8 цента. Арал винаги е по-скъпо, обаче си е по-качествена. Тествано и потвърдено от Били Бой Холми. Видя ли? Тук е 2 евро и 10 цента. Това е много. Скъпо, братко, скъпо. Сега всичко пак ще поскъпне. Вала, настъпиха жеги в Германия, че чак телефонът ми спря да записва. Може би от цената на горивата огорбечо. Вала, възможно. Така както и да исках да приключа само видеото. Нали видя? Цената на дизела в Германия е към 2 евро и 5 цента. Бензина е 10 цента по-евтин. А до вчера дизел беше към евро и 70, а бензинът евро и 80. 10 цента по-скъп. Сега са си сменили ролите. Както и да е горбечета да си пусне едно кафенце, живи, здрави и до нови срещи.